До сега най-горещото време, регистрирано някога на Стария континент, е 48 градуса по Целзий. Рекордът е поставен през 1977 година в гръцката столица Атина. Топлият въздух, който нахлува в Европа от Африка обаче, може да доведе до температури близки или дори по-високи от тази в края на седмицата. Това, което трябва да отбележим, е нивото на температурата, която се очаква, защото ядрото на тази въздушна маса, която идва от Северна Африка и която ще премине през Иберийския полуостров, най-вероятно ще доведе до температурни рекорди от над 45 градуса по Целзий в Испания и Португалия. Във Франция тази температура няма да бъде чак толкова висока, но ще бъде горещо, между 35 и 39 градуса в някои райони. Страните в Южна Европа издадоха предупреждения за силни горещини. Прогнозата за Югозападна Испания и Южна и Югоизточна Португалия е за температура около 47 градуса по Целзий. Португалия предупреди за висок риск от горски пожари. Италия също обяви най-високо равнище за опасно време за централната и северна част на страната, като предупреди за сериозни рискове за здравето на хората в Рим, Флоренция и Венеция. Северна Европа също има необичайно високи температури. Във Великобритания се очаква те да бъдат около 33 градуса в югоизточната част на страната. Два нови горски пожара избухнаха в Латвия. Балтийската република е обхваната от суша с рекордна продължителност от един век насам. Според експерти, температурните аномалии в бъдеще ще бъдат все по-често явление. Наблюдаваме увеличение на горещите вълни. Те стават все по-интензивни с повече рекордни температури. Например, в алжирския Атлас регистрирахме нов топлинен рекорд. В някои части на Европа също, както и на други места по света напоследък, като в Корея, където в Сеул беше подобрен рекорда за най-горещо време. Япония също преживява историческа гореща вълна. Виждаме, че това лято на 2018 година температурите в много райони на планетата са значително над нормалните. Заради продължителната гореща вълна и сушата, унищожила селскостопанските реколти в Западна Европа, Европейската комисия вероятно ще окаже финансова помощ на фермерите. Комисията ще предостави предварително полагащите им се директни плащания по програмите за развитие на селските райони. Освен това, фермерите ще бъдат освободени от някои екологични изисквания, се казва съобщение на Европейската комисия.